проблема на хората, които снимат съдържание. Каква джучка ще държи телефона? Кажи ви го. Мога да ти го покажа. Казвам ти го. Ами то, не знам какъв процент трябва да ми дадат, но аз съм влюбена в новата си придобивка. Защото от тези сайтове, от които съм си купувала преди, са едни много тънички и леки, а този е доста стабилен. Този и този. Този е лекичък и според мен се щупи и плюс това, виж му крачетата, виж на този крачетата. Аз от това съм възхитена. По принцип нямах много очаквания, но като дойде съм супер доволна. Отварям да показвам, става 1,70 м. И тези крачета всъщност се движат и може да си на неравна повърхност. Стабилярка. Така. След това, тук си развиваме джучката. И тук... сега е кривичко? Да, сега е криво. И кадър ще е крив. И от тук можем да играем да го наместим. Хоп, готово вече е равно. Да, и... Ще ми дадеш ли линк? Да, ще ти дам линк. Това се навива отделно за телефона. Штрак. Аз съм направила. Има и за камера. И тук като си хвана телефона. Ето. И тук си слагам телефона. И си снима. Къде е за камерата? Ами като махнеш джаджата за телефон. Там е винт. И е винт, да. Виж сега, като го освободя и виж. И се върти. Да, и мога да снимам нещо, примерно аз снимам там и мога само и така да направя едно движение. Не постоянно ръката ми да трепери. Защото имаш стабилизатор на камерата, но на моите телефони това е супер удобно. На предния статив и аз имах такъв, нямах такива неща. Тук има. Ама ти усещаш ли го? Усещаш ли каква е? Ето какво сега. Да, ето тук има място за раница да се закачиш. Има закачалче. Да, има закачалка. От тук може да го хванеш да го преместиш или да си го хванеш и така и да се тръгнеш.